Водата е живот. Изворите са част от нашата история, но къде са изворите на нашата история? Изложбата Полония Понтийска по стъпките на археолозите ни разкрива част от тези извори. Това е регионалния исторически музей на София. В него е събрана едновековната история на френски и български археологически разкопки около едно от най-старите черноморски поселения – Аполония Понтийска. За пръв път артефакти, част от колекциите и на Лувъра, и на Националния археологически музей София, се събират заедно, като към тях премиерно се експонират и находки от последните разкопки. Имаме привилегията екскурзоводи да ни бъдат Кръстина Панайотова и Александър Баралис, под чието ръководство и под чието пръсти отново виждат бял свят заровени в некрополи предмети, които като че ли ни качват на машината на времето. Ici donc une sphinge et derrière un décor de méandre tout autour ce qui nous montre le luxe absolu de cet objet. За обикновения зрител това е обикновена черна монета. Изобразената на нея статуя на Аполон обаче е едно от малкото останали доказателства, че тя е била издигната на брега в чест на покровителя на преселниците с най-ценното, заради което те се установяват именно по земите на днешен Созопол. А това е медната руда в близост до доброто пристанище. Освен статуетки, храмова украса и артефакти от икономическите дейности, покрай които колонията процъфтява, изложбата ни показва живота преди 28 века такъв, какъвто е бил в ежедневието. Да видим живота на жената, как е изглеждала по тези изображения, които се виждат тук, с нейните накити, с нейните аксесуари, с нейните принадлежности за макияж, като пиесетата, виждате, тя и до ден днешен може да бъде използвана, с нейните гримове. Това са анализирани по химически път. Ето тук се вижда всекидневния живот на една свободна жена, типичен представител на гръцкото общество. Мъжкият свят в трите си измерения. Бойното, гимназиума, където са поддържали формата си, и симпозиума, където са дискутирали, отпивайки изтегнати вино, докато музиканти, акробати и хетери са ги развличали. C'est la plus belle conservée de torson du monde grec. Когато открихме, аз изпратих точно описание на една много известна френска специалистка, Небели. Тя каза, че ако искаме да чуем звука, трябва да направим копия едно към едно, да не рискуваме, и е права, защото само три местени в витрини вече е счупена. Интересното е, че няма данни за връжди между местното население и дошлите в 7 век милетски гърци. Нямаме никакви такива доказателства. Некропол на Аполония е един от най-подробно проучения. Един единствен случай от около 3000 гроба има със стрела в гърдите. Съм намерил, и то може да е на лов. Много малко върхове за стрели, много малко оръжие, много малко копия. Мечовите са три. Сбирката е възможна благодарение на съвместни труд на учените от Лувъра, от Националния археологически институт с музей, и от музея в Созопол, но и не само. Avons pu quand même sauver tout ce patrimoine qui est un patrimoine bulgare désormais, même si on parle de la Grèce antique, mais c'est une histoire universelle. Il y a l'osité, il y a même les champs, les casemates, il y a même les épreuves, la francette, la copiatonie, la boîte impotérée, ça se fait, c'est une histoire d'attaque, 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 всичко, което може да помислим за живота на хората. Обаче за другите хора, които не са археолози, няма шанс да ги видят от близо-близка, да кажа. И през тази изложба ние искаме както един дар да даваме възможност на деца, на смесвата, на хората да дойдат близо, да ги видят и да разберат тези времена в този град, този начин на живот. Тази изложба не само една изложба са най-красивите предмети, които може да събираме, но искаме да ходим от изкуството до обикновения живот. Тук, за пример, имате най-красиви съдове, които са близки на най-обикновени предмети, които трябва да използваме, които са необходими за живота. Това е логиката на тази изложба.